центъра на София младежи изпълниха популярния танц Gangnam Style. Всички те имаха хартиени мустаци в знак на съпричастност към нестандартната кампания. Намираме се в центъра на София, където за първи път флашмоб се изпълнява в популярния Gangnam Style. И млади и стари тук носят мустаци в знак на толерантност, а инициативата е посветена на мъжкото здраве и по-специално на борбата с рака на простатата. Митко Тодоринов е един от организаторите на инициативата. Той обясни за нас, че всеки мъж, който участва в събитието, трябва цял ноември да носи мустак и да бъде джентълмен. В края на ноември всеки, който е носил своят мустак през целия месец, ще участва в финалното събитие, на което за първи път ще се съберат най-много мъже с мустаци на едно място в България. На какво е посветена тази инициатива? Кампанията е за борба на рака простата при мъжете и като цяло за мъжкото здраве. Ние това нещо го правиме, като промотираме мъжете през месец ноември да ходят с мустаци. Толерантност проявиха и дамите, както и най-малките. Те изразяват своята съпричастност, като пеят и танцуват и, разбира се, носят хартиени мустаци. Дария е един от най-малките поддръжници на инициативата. За да подкрепя Инициативата днес? Да. На какво е посветена инициативата, знаеш ли? Горе-долу. На мъжкото здраве. Да. Според те важно ли е хората да бъдат толерантни едни към други? Да. Организатор на събитието е международното движение Movember, което има за цел да насочи общественото внимание към сериозните здравословни проблеми при мъжете. Телевизия България ОНЕР също заявява своята съпричастност към проблемите на мъжкото здраве и призовава за повече толерантност между хората.